направо. Направо ще ми. Абе, направо сега тук е. Елате по-напред, елате по-напред. Уважаема госпожо Аспарухова, уважаеми приятели, за съжаление днес от съотборниците на великия футболист, спортист на България и на Левски Георги Аспарухов присъства само господин Иван Вуцов, тъй като останалите негови съотборници и ветераните са в провинцията. А знаете, че и днес има един изключително отговорен мач на нашия любим отбор. Събрали сме се днес по-човешки, от душа и от сърце, не да отпразнуваме, а да упоменеме рождения ден на великия Георги Аспарухов. Георги Аспарухов, един от титаните на български спорт и на българския футбол, израсна на този стадион и вдигаше милионите привърженици на Левски и на България със своята красива игра. И понеже тук присъстват неговите последователи, нашите футболисти от детско-юношеската школа и редица други спортисти от нашето спортно училище, всички вие и ние, които работиме с вас, трябва да знаете за личността на Георги Аспарухов, който освен голем талант и голем футболист, беше една личност, която се интересуваше от изкуство, от култура, от човешките неща, които съпътстват живота на всеки човек. И днес в това тържество присъства и ръководството на клуба на Георги Аспарухов, който беше създаден преди 5 години и в който клуб членуват и негови съратници и съекипници от националния отбор, като Димитър Ларгов, като Меци Веселинов, като Стефан Павлов, като Сашо Костов, като Киро Ивков, като Боба Тъжечев, като Спиро Деверски, независимо кой от какъв отбор е. И Митата Якимов го споменах. И този клуб има за цел да възпитава толерантност и уважение. На спортното поле може да бъдем спортни противници, но в живота трябва ние да бъдем толерантни и човеци. И именно за това днес, заедно с клуба, ръководството на клуба Георги Аспарухов, чието нов председател е господин Руслан Вуцов. Руслан е лап. Така. А току-що, моля ти се, Руслан, и току-що пристигна и потомствения левскар, господин Ангеличин, който е заместник кмет на Столица. Господин Ангеличин, заповядай. Чистоправен левскар. И ние много разчитаме на него в бъдещата наша работа за спорта, за развитието на Левски, за развитието на материалната база на неговата помощ. Могат да се говорят много неща за този велик човек, какъвто беше Георги Аспарухов. И аз нямам намерение повече да държа речи, но утре към него ще се присъедини горе на небето и още един голем левскар, какъвто беше Иван Славков, един титан на българския спорт, един голям човек, един човек, който е помогнал много, не само на Левски и на българския спорт. Поклон още веднъж пред делото на Георги Аспарухов. Благодаря ви за внимание.
Господин Въцов, вие ще кажете ли? Заповядайте, да поднесем Айде, цветя. децата.